Здравейте по единствената здравна телевизия български ефир, Код Хелт ТВ. Всяка сутрин ви срещаме с хората, на които имате доверие. Точно това ще направим и днес. Наш гост е доктор Иван Мартинов, началник на отделение по инвазивна кардиология към Пирогов. Какво представлява и как работи инвазивната кардиология в момента? Какви са достиженията в областта на кардиологията и връзката с COVID? Здравейте, доктор Мартинов. Здравейте. Здравейте, добре дошли в студиото ни. Благодаря. Как сте? Добре. Като в единствения канал здравен, се радвам, че съм гост. И за нас е удоволствие да сте тук. Да започнем с малко лични въпроси. В доста интервюта казвате, че превръщате професията си в живот. Това детска мечта ли беше да станете лекар и кардиолог? Честно казано, минах през различни етапи от мечтите си за развитие. Първоначално исках да стана музикант. Но под влияние на моите родители, които са солидни хора с солидни професии, майка ми е лекар, баща ми е инженер и всъщност странното е, че ме подтикна баща ми към тази професия, защото той има така като стратегическо виждане за хората и за развитието. Така че не е било първоначалната ми детска мечта, но общото постепенно с времето ми стана живот. Освен това сте деветият Иван Мартинов в рода си. Голяма отговорност ли е да носите това име? Ами, с връзка с професията е интересно, че постепенно това име отстъпи място на фамилията ми. Доктор Мартинов се чува доста по-често, отколкото Иван или Иване като обращение, но за мен е чест, тъй като моя дядо, на който съм кръстен, е втория в тази поредица от имена. Така че общо взето е чест за мен и мисля, че не го разочаровам моя дядо, където и да е вече. Така че продължаваме нататък, както по отношение на израз. Това, че споменахте, че с музика сте искал да се занимавате, да. Остава ли и как го комбинирате с кардиологията? Практически вече постепенно затихна тази моя страст и сега съм консуматор само. Преди исках да пея на Уембли, но няма да стане. Това ли ви беше голямата мечта? Имах високи цели тогава, но колкото може един тинейджер да витая в облаците. Споменахте вашия баща, но всъщност кой ви поведе по пътя на лекарската професия? Кои бяха вашите учители? Можете ли да посочите конкретни имена? Ами те са много, въпреки че основоположника на моето сегашно занимание, тъй като споменахте в началото инвазивна кардиология, това е човека, на който дължа началото и основите, доктор Александър Доганов, който дължа много, Бог да го прости. Той даде на много от нас в нашата гилдия в момента пътя напред и посоката, и той, тъй като беше космополитна личност и в световни контакти. И всъщност до голяма степен на него и на неговите последователи се дължи високото ниво, което има според мен е българската инвазивна кардиология. За него след малко. Но още един личен въпрос ще си позволим. И вашата съпруга е лекар. Как успявате двама лекари вкъщи? По колко часа на ден работите? Ами за щастие тя пое в пътя на индустрията. Всъщност аз всъщност стрелях първи и се хвърлих в по-тежката медицина. И всъщност тя пое отговорността по отглеждането на децата. Нашите деца. Сега за професията да поговорим. Да. Промени ли се отношението на пациентите към лекарите в този период на пандемия? Ние живеем в странни времена. Всъщност тази пандемия, както всички си даваме сметка, обърка доста съдби и то почти на всички професии, включително и на нашата. И съответно ролята на медицинските кадри, има предвид лекари, сестри, санитари и всички останали, започва да се оценява повече, отколкото преди. Въпреки че
днешно време и в това е световна тенденция недооценяването на това, което се извършва от лекарите. Някакси през дори малко назад, като погледнем във времето, през 30-те години лекарите са били малко и изключително уважавани, а всъщност не са имали голяма възможност да помагат, както ние. Тоест всеки един лекар в момента много повече помага на пациентите заради сериозното развитие на медицината до момента, а всъщност оценката е малка. Парадоксално, парадокс на времето. Не нарасна ли положителното отношение? Все пак вие сте героите в момента, всички са зависими от медиците и от лекарите. Да, разбира се, усеща се това, но ние, нашето впечатление, че това трябваше да бъде, мисля, по принцип трябва да бъдем оценявани, а не само в критични ситуации. Факт е, че в момента се извършва героизъм почти в всяка болница, на всяко място, всяко медицинско заведение. Младите показаха и дадоха изключителен принос в този героизъм. Така че мисля, че оценката на растващото одобрение е адекватно на ситуацията. Всъщност, вие често срещали ли сте неуважение или неразбиране на работата си в годините, в които практикувате? Аз лично не. Мисля, че това зависи до някъде от отношението към пациентите. Все още има хора, които за да обучение в ежедневната си работа не обръщат достатъчно внимание на човешката страна на заболяванията и болния човек. Тоест, споменавано и от други колеги, не ни научиха още по време на следването в отношение към пациентите, което всъщност според мен е основният проблем. Ясно е, че помагаме на хората, но би трябвало те да го разберат по-добре. И като говорим за разбирането, за доверието между лекари и пациенти, как пък пациентите да се ориентират, защото много често двама или повече специалисти имат различни мнения, дават разнопосочни съвети по един и същи проблем? Да, това е актуалният проблем сега в пандемията, тъй като тази област, аз съм в съвсем различна област, но мога като лекар и като човек да оценя това. Аз считам, че нашата гилдия е длъжник и изобщо структурите, включително и на ниво здравно министерство, не можахме достатъчно така еднопосочно и кохерентно да се погледне проблема. Факт е, че има доста аспекти, но някои от нещата са ясни. Тоест за мерките, за както е сега, за вакцинациите. Има разнопосочни мнения, които наистина объркват доста хора. Така че считам, че сме длъжници и няма как пациентите сами да се ориентират. Ако ги оставим, професията загубва своята стойност, ако оставяме хората да решават сами. Трябва да им помогнем, разбира се, и да насочим. И тъй като съвременната медицина е базирана, това е един шаблон, но не така звучи като шаблон, но е базирана на доказателства. Също еднопосочността в посланията и в действията ни се ръководи от научните факти. Не от мнения. Тоест в нашата, например, давам пример кардиологата за по-лесно, на мен ми е по-лесно да дам пример. При лечението на миокардни инфаркти има строги правила, изработени от организациите европейската и американската, които ние следваме с вариациите според индивидуалния подход към пациента, но все пак имаме граници, в които на решенията, които могат да се вземат или диагнозите, които се поставят. И в тези ръководства, за всяко едно от тях започва с това, че знанието се степенува от мнението на експерта на най-ниско ниво. Т.е. утвърдени експерти говорим. А пък най-високото, те са Б и А, също най-високото е базирано на данни от няколко големи проучвания. Така че мнението на експерта окей, но
Всъщност научният подход е заложен, както казах, в основата на нашите решения и послания съответно. Доктор Мартинов, да поговорим сега за сърдечно-съдовите заболявания. Преди всичко, бихте ли обяснили на така по-прост език какво представлява вашата инвазивна кардиология? Това е част от общата кардиология и то е неделима част, тъй като пътя на пациентите, които достигат до нас, трябва задължително да мине през кардиологична оценка, общата кардиологична оценка. Нашата непосредствена дейност е с инвазивни методи да изясним някои от болестите, основно исхемичната болест на сърцето, някои клапни болести и така нататък. Въпреки че в тази диагностичната част сърдечната ехография е достатъчно се разви във времето и измести доста от инвазивните методи, така че това е щадящо пациентите и може ехографски, без да се навлиза в съдовете на хората и да се измерват налягания и така нататък, да се установи ето, например, клапните пороци, почти изцяло се оценката е ехографска. Така че нашата област, непосредствената, е оценката на коронарните артерии, които кръвоснабдяват сърцето, дали има стеснения, дали има запушвания. Съответно, зависи и това дали е в условия на планова оценка или по време на спешност. Всъщност, пак казвам, постепенно се изместваме в спешността и в отделна област само. Оценката непосредствено по време на миокарден инфаркт и последващата терапия. В смисъл, извършваме интервенция, обикновено едномоментно. Не се прави първо диагностика, после след време да се прави интервенция. Това става в един етап. Така че това е основната ни дейност, особено в центровете за остър миокарден инфаркт. Основно това са пациенти с остри коронарни синдроми, това е на общо понятие, и миокардния инфаркт, който е най-спешен с СТ елевация, се извършват большинството от процедурите са в тази насока при нас. Инвазивната кардиология е на високо ниво, доколкото знам, в България. Да. Има иновативни методи. Можете ли да ни разкажете малко повече за тях, тези с които работите в момента? Мога да кажа, че не само в София, в цялата страна има мрежа от центрове и общо взето нивото, моето впечатление за цялата страна е неразличимо от европейското ниво. Иновативните методи, които се използват, са също разпространени вече навсякъде, така че не е само един център или два, както беше на времето, когато започвах, бяха няколко центъра само. В момента в повечето центрове е възможно, освен с контрастно изследване на съдовете, може да се направи вътресъдов ултразвук, което допълнително дава оценка и представа за атеросклерозата и за плаките в съдовете и така нататък. Може да се наблюдават директно. Съответно, с тази методика дава възможност за оптимизиране на интервенцията, основно на как са поставени стентовете, се оцени крайния резултат, което дава, доказано, че дава по-добре далечни перспективата се подобрява на този пациент и резултата се задържа много във времето. Друго, което може да се оцени е, тъй като на времето само на око са се оценявали стесненията на съдовете, в днешно време, и то сравнително отдавна, тази методика е вече рутинна и достатъчно доказана. Би могло да се изчисли това стеснение дали достатъчно голямо, независимо, че на око изглежда голямо, може да се окаже, че не ограничава кръвотока в съда, т.е. може да се избегне излишно поставяне на стент, например. Това се прави в повечето центрове и го правим и при нас. И доказано, че това също е в интерес на пациентите и в интерес на тяхната прогноза. Има различни други методи, но те са прекалено специализирани, но
В момента, например, се разработват и ние в почти всички катализационни лаборатории в страната имаме последните генерации стентове. Така че това също, тъй като стана проблем преди известно време, излишно стентиране и така нататък, всички тези неща са единични, според мен са единични случаи и отклонение от правилата, а не толкова правило за практически за всички центрове. Имаме последни генерации стентове с максимално добри далечни резултати. Така че на този етап инвазивната кардиология, както пак споменаваме, на едно изключително високо ниво. И като казвате, не само в София, а и в другите градове има такава апаратура и такива процедури. Вие работите дълго време в болницата във Враца, нали така? Практически две години някъде. Достатъчно работих. За да разберете какво е нивото на общинските болници. Има ли достатъчно места за хората, където да се преглеждат, да им бъдат поставени точни диагнози и да бъдат лекувани? И специално за Враца са било преди това. Така се получи, като еволюционно се получи, че в един момент преди 10 години кадри от центровете в София, от Пловдив, Варна, започнаха да се изграждат структури в цялата страна. Така че всички окръжни и областни градове бяха обхванати от тези центрове, като това е изключително важно, специално при миокардния инфаркт, както за когото споменахте, тъй като там лечението трябва да е максимално бързо пациента да попадне в такъв център. И на времето, когато бяха в няколко града само, пътя беше много дълъг. Сега кадрите са подготвени много добре. И като методична помощ се получи така, че се изградиха тези центрове и обучиха се кадри от тези градове. И мисля, че сега доста от центровете работят със собствени кадри от съответния град, които са на достатъчно високо ниво, добре са оборудвани. В повечето от тях има описаните от мене допълнителна апаратура за оценка на коронарните артерии. Така че, мисля, че сега имаме ситуация, в която в момента има над 50 центъра в страната. Някои твърдят, че са прекалено много, но пак в интерес на пациентите, според мен, това е по-скоро добре, отколкото да се търси някакъв проблем. Кога и защо се върнахте в София като началник на отделението по инвазивна кардиология? Ами, пак по същата причина, че се получи едно преструктуриране на болницата в София и се получи една празнина в Пирогов. А защо Пирогов? Защото всъщност аз съм работил най-много там. Като санитар съм работил, после като ординатор, като лекар във вътрешната клиника и постепенно едно почти случайно стечение на обстоятелствата тръгнах по пътя на инвазивната кардиология и закономерно по някакъв начин ме поканиха да оглавя инвазивната кардиология в Пирогов вече над 7 години, близо 8 години. Малко продължаваме с вас след кратко прекъсване, за да ни кажете дали наистина българите имат толкова болно сърце, колкото всички си мислим. Така че останете с Healthy Morning.